Здравейте! Предлагаме ви отново за пореден път да бъдем заедно. Искам да се спрем по време на новата ни среща, да се спрем на някои от проблемите, които възникнаха в последните години. Оказва се, че много грешки се допускат при сключването на трудовите договори, при подготовката на самите отношения между работника и работодателя. Затова и ще разглеждаме по време на нашата съвместна работа въпросите как да сключваме трудови договори, как да направим избор между трудов и граждански договор, кога можем да използваме срочен и имаме интерес да използваме различните форми на срочен трудов договор и кога да използваме безсрочен трудов договор. Много въпроси възникват при използването, прилагането на така наречения втори или трети трудов договор. Има много важна специфика при приложението на втория трудов договор, които специфики помагат или обратно пречат на работодателите в едни или други моменти. Искам да се спрем по време на нашата съвместна работа на това какви документи трябва работодателя да създаде при възникването на трудовите правоотношения. Ще говорим и за други важни въпроси, свързани с установяване на здравословното състояние на работника преди постъпване на работа. Защото ако пропуснем този момент, рискуваме много сериозни проблеми по-нататъка на учебното заведение, ако се окаже, че е увредено здравето на работника. Ще разглеждаме 6 различни начина на прекратяване на трудовия договор, всеки със своята специфика, като започнем от това как да съкращаваме щата, как да извършваме подбор при съкращението на щата. Ще минем през прекратяване поради спиране на работа за повече от 15 работни дни. Ще коментираме сложните моменти, които се появяват при прекратяване на трудовия договор поради липса на качество на работника. Ще говорим за прекратяване поради липса на образование и квалификация. Ще говорим за начините на прекратяване на трудовото правоотношение поради обективна невъзможност на работника да си изпълнява задълженията. Всичките тези въпроси ежедневно се появяват в дневния ред на ръководителя, на работодателя на учебното заведение и на неговия екип. Така че проблемите, които ще коментираме, са проблеми, с които вие всеки ден се сблъсквате.